Здравейте отново с въпросите ви, които ни изпращате на електронната поща, скъпи приятели. Димитър Стоев повдига една много интересна, дълга тема за приноса на Колин Чапман във Формула 1, за това по какъв начин неговите решения са били по един или по друг начин блокирани за развитие, дали са били прекалено опасни. Изобщо, каква е цялата дълга история на много от неговите разработки? Аз мисля, че много подробно сме писали през годините в списанието ни за Колин Чапман, за отделни негови проекти, за автомобили, които е създавал, за разработки, които в крайна сметка са определили формата на Формула 1 и вида на Формула 1, така както тя се е развивала през годините. Има огромен принос Колин Чапман за много технически иновации в спорта. Като се започне от монокока, от шасито с пряка връзка с двигатели и окачването 62-3 година и се стигне до активното окачване, което се ползва реално 80-те години в средата, което започва от него след като забраняват Лотус 88. Факт е, че много от разработките му са били доста рисковани, че винаги е търсил изключително лекотяване на конструкцията. Самия той е авиоинженер и воден от познанията си в структурите на самолетите, в материалите, които са се използвали в самолетите, постигнал наистина изключителни резултати. Много отдаден е бил на техниката, на развитието на автомобилите, аеродинамиката в огромна степен се развива във Формула 1 като много важен елемент в успеха, именно с неговите решения, разработки, идеи. Лото 72, първата кола с клиновидна форма, премества радиаторите отстрани на кокпита, докато до този момент всичко е било отпред. Това влошава аеродинамиката, създава сили на притискане. Колата крило, благодарение на която в крайна сметка Формула 1 се развива и в момента. И това пак е негова разработка. Един куп неща са. Трудно ми е да кажа с няколко думи всичко това, което той е постигнал, което е било забранено по една или по друга причина, защото и тогава, както и сега, Пирания клуб, шефовете на останалите отбори, шефовете на ФИА са обединявали усилия тогава, когато са виждали, че една или друга разработка е твърде изпреварваща това, което те имат на разположение и са се опитвали да я блокират. Така че това е което се случва сега. Дали неговите коли са били по-опасни от тези на съперниците, това също не е съвсем точно да се отговори. Да, има много инциденти, много загинали пилоти с неговите автомобили, но има и с останалите. Сега просто процентно е трудно да се каже, макар че наистина славата, която той има през годините и това, което, да речем, Бърни казва на Йохен Ринд, 69-та година, ако искаш да стане световен шампион от един Лотус, но там риска да загуби живота си е най-голям. Така че това е, което така с няколко думи може да кажем за него. Пак казвам, адски много неща сме направили за него през годините, за неговите автомобили, нали, за изключително легендарни модели, Лото 78, например, една сага и начина, по който се забранява този болид с двойно шаси, има отделен корпус, свързан с окачването и вътре кокпит, свързан с корпуса. Много интересни идеи има този човек. И след това вече му идва идеята за активно окачване, което има огромен принос изобщо за автомобилостроенето и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.